Телесната представа при децата и страховете им. Уязвимите деца често попиват и приемат лично това, което другите наричат безобидни коментари. Те се появяват в нормални ежедневни разговори, например при обсъждане на телевизионно предаване или отправени директно към детето, но неволно могат да доведат до нарушения във възприятията им относно това как изглеждат. Според статистики още в първи клас децата вече споделят тревоги за теглото и формата на тялото си и четат етикетите на храните. Момичетата изпитват лоши чувства към телата си, а момчетата идеализират трупането на мускули пред интелигентността, вдъхновени от света на спорта и телевизията. Вярвайки, че външният вид е отражение на вътрешните качества, децата развиват чувство за това, кои са и как трябва да се държат. Това може да бъде предпоставка за хранителни нарушения. Родителите играят ключова роля във формирането на телесната представа на децата. Пренебрежителните или критични коментари могат да засилят опасенията на децата за това как изглеждат, да породят ниско самочувствие и страхове за хранителни мани. Децата се учат чрез пример. Те бързо приемат сигнали от родителите си, които пропускат хранения или ядат само нискокалорични храни, или които не сервират достатъчно хранение на ден. Също така се пропуска събирането на семейството за хранене заедно. Родителите трябва да научат децата си да уважават тялото си и неговите нужди в името на здравето, а не само като обект на красота. Трябва да се научат и да чуват и познават децата си. Като пример, ако едно дете прави коментари за килограмите си или за формата на тялото си, родителите не трябва да пропускат тези съобщения, а да дискутират темата. Това може да предотврати развитието на хранителни разстройства и да помогне на децата да се чувстват уверени и здрави. За да прочетете още препоръки за родителите и да получите още информация по темата, последвайте линка в коментарите. Каним ви да се абонирате за канала ни, получавайки за благодарност 5 подаръка към кампанията ни за превенция "Сподели и получи подкрепа". Не забравяйте, че споделянето е грижа.